Добър ден в поредната ми лекция, в която ще ви разкажа за конкретни автори, работили в областта на елементалната скулптура, които са също така свързани с иновация в градска среда. Ще започна от нашия сънародник Христо Явашев, познат като Кристо, който работи и в градска, и в извънградска среда. Преди да разкажа за неговите творби, свързани с елементалната скулптура, трябва да спомена, че той не е 100% елементален автор, защото неговата сила е предимно в пакетирането на голями градски обеми, мостове, Райхстага, както знаем, и така нататък. Но неговите силни изяви в областта на елементалната скулптура заслужават неговото включване в тези имена. Негова иновация в градска среда е направената инсталация в Ню Йорк, в Централ Парк, която се казва The Gates, едни оранжеви завеси. Предполагам, че сте я виждали. Това е една много сериозна творба, която е в същността си скулптура среда, която е кинетична, ветрова кинетична работа, което я прави и елементално скулптурно произведение. Друга негова творба, която трябва да спомена, е произведението Surrounded Islands, която предполагам, че също знаете. Това лично за мен е една изключително вълнуваща творба, защото той я създава на ръба на едни островчета, там, където се срещат три природни елемента, т.е. вода, земя и въздух. Вероятно сте забелязали, че когато сте на морския бряг, вие се чувствате по-особено. И емоционално, и като мисловна нагласа. Лично за мене, това го разбрах след години, това е било така, защото това е единственото място, където можете да срещнете, допирайки се един до друг, трите елемента, които споменах, а при запалване на огън, за стопляне или за правене на миди или за риба, нещата се допълват до четирите основни природни елемента. Затова тази творба на Кристо е по-специална за мене, в смисъл от емоционална гледна точка, освен от професионална. Следващият автор, за който искам да ви разкажа, е Джордж Рики. Джордж Рики е 100% елементален ветрови кинетичен скулптор, който оформя своята естетика, както и своите инженерни възможности, освен естетиката, като човек произлязал от семейство на часовникар. Това нещо, ако видите на живо, движението на неговите скулптури, това е една игра с вятъра, това е една изключителна магия и даже неговите произведения, които най-много са ми харесвали. Първото видях в Музея за съвременни изкуства в Шотландия, в Единбург, и се опитах да го снимам. На снимката нямаше нищо. Това са едни много високи и много тънки криви, които се движат и въртат в пространството, и самото движение е неговия изразен език и това, което прави тази творба. Иначе на снимка почти нищо не се вижда. Тогава още нямах възможност да снимам филмче, но в наши дни това може да бъде видяно на филм. Джордж Рики има предимно произведения за
градска среда. Познати са неговите творби Two Lines Up, Two Open Rectangles и редица други, които се движат и от най-малкия балон на вятъра и се движат по перфектен и най-важното безшумен начин. Това е за мен най-елегантната ветрова магия, която аз съм виждал в живота си. Неговите произведения. Следващия автор, с който искам да ви запозная, е Сусумо Шинго. Това е един японец от американски произход, който освен своите иновационни произведения в града, той е направил няколко огромни проекта. Най-известни от тях е Wind Caravan. Това са едни ветрови скулптури, едни кинетични произведения, които са наредени като керван в последователност, които се движат, както казах. Те не притежават абсолютна динамика, те притежават относителна динамика, но не съм ги виждал на живо, но това, което съм гледал на филм, е впечатляващо. А се казва керван, защото той представя този проект на няколко континента в Южна Америка, в Африка, в Япония, в Азия, извън Япония. Така че самия проект като керван се движи от континент на континент. Оттам произлиза и неговото име. Той работи обикновено с два материала. Виждал съм много негови творби на живо, също изключително добре направени като инженерна направия, но те са обикновено направени от два материала. От стомана и от едно платно, което се използва за корабни платна. Със съответните люверси, със съответните обтегачи, хванати, така че вятъра се посреща от парче платно. А пък механиката се извършва от стомана. Комбинация много характерна за него. Следващия автор, с който искам да ви запозная, е Тео Янсен. Тео Янсен е първият автор, който превръща относителната динамика в абсолютна, работейки върху своя проект, който той продължава да развива, който се казва Strand Beasts, т.е. едни зверове, които живеят на морския бряг. Той измисля 4 поколения такива ветрови животни, докато първото поколение използва неговата сила двигателна, т.е. той дърпа или бута съответното животно. Първите са направени от велпапе, защото нещата са още в многоначална фаза и още проект трябва да се изследват как те ще се движат. Така че първите му Strand Beasts са направени главно от велпапе и той ги дърпа или бута, като им придава движение, а те крачат по плажа. Второто поколение, което той създава, са едни такива плажни животни, да ги наречеме, които се движат самички. Тоест, това вече е чиста проба елементална скулптура. Вятъра придава своята енергия върху самото плажно животно и то крачи напред, разхождайки се по този плаж, като не е свързано с една позиция, то се движи в пространството. Затова
казвам, че тук вече динамиката е абсолютна. Третото поколение плажни животни, които Тео Янсен развива, са усъвършенстване на на второто поколение, третото усъвършенствано второ поколение, като второто поколение се движи само когато има вятър. Когато спре вятъра, движението престава и самото животно остава там, където е и чака нов вятър. Развитието на третото поколение е събирането и компресирането на вятър в едни бутилки. Обикновено това са 1,5 и 2 литрови бутилки от Кока-кола или от Швепсови, или знаеме много добре тези бутилки. В тях вятъра се компресира и когато самия вятър спре, самото животно има в себе си двигателна енергия от това, което е събрано в бутилките, и то продължава да се движи. Четвъртото поколение плажни животни на Тео Янсен са подобрение на третото поколение, като той е забелязал, че това животно може да завие и да влезе в морето и да най-малкото да се намокри или да изчезне, ако е по-силен вятър. И той измисля едни стопери, които, когато животното вече има хоботче отпред, когато стигне до вода, то забива в пясъка едни стопери и спира до там. Забивайки стоперите, има механика, която включва реверсен ход, т.е. заден ход на самото животно, и то започва на заден ход да се отдалечава от водата. Още по-интелигентни плажни животни. И петото поколение плажни животни, това са, той ги направи миналата година, доколкото знам, това са вече едни животни, които летат във въздуха, даже не ходят по плажа, а летат на принципа на хвърчилото. Той го държи долу и животното се издига във въздуха и той го насочва. Така или иначе, това е една скулптура хвърчило. Но като поредица от неговите плажни животни, това е пето поколение плажно животно. Изключително атрактивни произведения. Самият Тео Янсен, който е инженер по образование, машинен инженер, има една много хубава мисъл. Споделя, че разликата между инженерството и изкуството съществува само в нашите глави. Нещо, което още Леонардо да Винчи го е показал. Написвайки в писмото до Херцога, при който иска да отида на работа, мога да правя това, все инженерни съоръжения, фортификационни съоръжения, катапулти и така нататък. И на последно место пише, мога и да рисувам. Знаеме за това писмо. Всички исках да го свържа с Тео Янсеновата мисъл за разликата между инженерството и изкуството, съществуваща само в главите ни, нещо, с което аз съм напълно съгласен. А сега да минеме към следващия, също японец от американски произход. Това е Исамо Ногучи, чието неща имах удоволствието да видя и в Япония. Той е един изключително поливалентен човек, който се е занимавал и с театрален декор, който се е занимавал и с дизайн на паркова среда, и с дизайн на мебели, с много голям успех в цялата тази палитра на собствено проявление, като негови много известни произведения са една детска площадка, която се нарича Controlled Playground
в която децата да си играят. Правил е много такива детски площадки, дизайн за детски площадки. И другото много голямо произведение, Controlled Playground, е в градска среда. А най-голямото му произведение, което се казва Мореноема парк и е в Япония, е в паркова среда. То цялото представлява един парк, много характерен пример за това, което говорих в една предишна лекция за скулптура среда, в която зрителя влиза и се чувства част от нея и може да прекара, ако иска, цял ден или да остане да преспи, каквито случаи е имало. В Япония се запознах с един колега, който казваше, че обича да остава да преспи в скулптура среда, където и да е по света, за да я усети най-добре, бидейки в нея и в сънищата си. Така, сега минавам на следващия американски автор. Това е Майкъл Хейзър, който има само една намеса в градска среда в Ню Йорк, която прави в младежките си години. След това той напуска града и започва да работи в изолирани пустинни и полупустинни пространства. Две са неговите произведения, най-известни. Едното е Levitated Mass, което е един огромен камък, поставен над един улей, през който върват хората под него. Изключително мощна скулптура, но най-известната му творба е Double Negative. Това представлява една огромна изкопна работа в естествена денудация, т.е. оголване на земни маси в една пустиня в Щатите. Той намира от едната страна един улей, който само е започнал и го продължава. Става въпрос за изкопаване на около 500 000 тона земна маса. Става въпрос за стотици метри дължина и от другата страна на денудацията, успоредно на това, той прави още един изкоп. Така че работата може да се възприеме най-добре от самолет или от спътникова снимка, защото тук той вече навлиза в мащаба на построенията на инките, даже и на платото Наска. Тоест става въпрос за огромни по своя размер произведения. Трябва да спомена и неговото произведение City, което по конфигурация има нещо общо, далечно, но нещо общо с монументите и сградите в Латинска Америка, нали, тези храмови. Те не са пирамиди, те са по-близо до зигурати като построени, защото са на стълби, но като мащаб и като големина и нещо от внушението на тези мощни храмови пространства има и в произведението City на Майкъл Хейзър. Следващия, за когото искам да ви говоря, е Робърт Смитсън. Много известен автор, който е направил доста произведения. Има произведения в градска среда, но по-малко най-известните са му Spiral Jetty. Те са две подобни скулптури. Едната се намира в Солт Лейк Сити, Spiral Jetty, а другата
се намира в Холандия и се казва Broken Circle. Две впечатляващи произведения, в които той успява да обърка два природни елемента, т.е. водата и земята, като ги вкарва равнопоставено в една композиция, изключителна по своето въздействие в двата случаи, в Солт Лейк Сити и в Холандия. Могат да се видят и негови по-малки произведения, но няма да се спирам толкова подробно на него. Сега ще ви разкажа и за един холандски скулптор, когото имах честта да познавам още миналия век при едно ходене в Холандия, а пък миналата година той дойде на една моя лекция в столицата на Финландия, в тяхната национална библиотека, и там продължихме започнатия миналия век разговор за скулптурата, като то остана 2 дена, за да можем да си приказваме. Ние имахме тази възможност да обмениме мисли, изключително ценни за двама ни. Люсиен ден Арент поначало е метален скулптор в много голям размер, екстериорен скулптор, за който външното пространство не е проблем и мащаба във външното пространство никога не е бил проблем преди да започне да се занимава с елементална скулптура. Той е правил много скулптури в градска среда, в Дордрехт, в Звайндрехт, където живееше, където се запознахме в ателието му. След което започва да се занимава с елементална скулптура и прави едно изключително впечатляващо произведение, което се казва Ixing Islands, т.е. 2 кръстосващи се острова в едно водно пространство в Звайндрехт. Питах го дали това произведение произлиза от холандската поговорка „Господ е направил океана, а холандците са направили земята“. Той се усмихна и ми каза, че не е имал тази поговорка предвид, но много му харесва моята трактовка на това, което е направил. Следващите двама автори, за които искам да ви разкажа, за които ще говоря в група, защото те са направили подобни неща. Колкото и нещата да не си приличат, но са подобни по същност, са на първо место Джеймс Търъл, който е професионален боен пилот. И когато се пенсионира, започва да се занимава с изкуство, започва да се занимава с цвета на светлината и прави много инсталации на тази тема, но един ден решава да посегне и към по-голями, прави в градска среда, прави в музеи, в галерии много произведения, но един ден решава и той да посегне към елементалната скулптура, като прелетява, там вече не помня, 5-600 часа с един самолет над пустиня в Щатите, където мисля, че е Аризонската пустиня, където да намери место за това, което иска да направи. А това, което иска да направи, е место, от което не се вижда не само човешка цивилизация, а и нощно време светлини от човешка цивилизация. Той търси един кратер, в който човек, влизайки, да може рамката на този кратер да бъде рамката на света като цяло и да експонира небето в видимата част от този кратер. Накрая той го намира. Това е Роуден Крейтър и много години се занимава с този огромен проект да направи своята скулптура. Това също е
типична скулптура среда, в която човек може да... Моя колега японец, за който ви разказах преди малко, каза, че и там е спал, за да почувства местото. Влизайки човек в този кратер, още не съм бил там, но целта е да бъде откъснат от всичко, което човека може да ни покаже, даже и някаква светлинка от човешко присъствие. За да може човека да си контактува с Вселената. Човек да се усети като част от Вселената. Даже самият Тарел казва, аз много се очудвам, че когато стъпихме на Луната, ние казахме, ние вече сме в космоса. Исках да покажа на хората, че те винаги са били в космоса, но просто не са го усещали в себе си и е трябвало да кацнем на Луната, за да почнат те да се чувстват принадлежни на този космос. Това е намерението по брилянтен начин, постигнато от Тарел. Другия, който работи в същата насока, е Чарлз Рос, който построява подобно нещо, но при него нямаме вулкан, който да обрамчва космоса, а имаме едно построение, което произлиза от характерни прави, съществуващи в универсума. Тоест, целестиалната ос или космическата ос, която свързва космическия север и юг. Това са характерните точки в годината, нали, равноденствията и слънцестоенето, 2 по 2 точки, както в старата българска вяра се казва еднажден, т.е. зимното слънцестоене, което по-късно се превръща в игнажден от християнската религия прикръстено. Той взима прави, прокарва ги мислено и от тези прави и от пропорции на разстояния между характерни точки в нашата Вселена, той построява тези свои скулптури, които представляват, едната е успоредна на небесната ос. Тоест почти успоредна на земната ос, защото, както знаем, те са почти успоредно. Той прави един тунел, в който може в един определен ден да се види слънцето, кога влиза, и това по най-древен начин определя този ден, подчертава го. Има две съоръжения, които показват пролетното и есенното равноденствие, отчитайки ги като съществуващи и подчертавайки ги, но намерението на този скулптор е същото като на Тарел, да приобщи зрителя към небесната механика. Това, което споменах и по-рано, че целта на един слънчев часовник е същата. Не да гледаме колко е часа, а да се почувстваме пристрастни, принадлежни на този универсум. Само че този часовник на Чарлз Рос е далече по-сложен и показва далеч повече дни, далеч повече точки от годината. Тоест, има всички условия да ни направи още по-съпричастни към небесната механика. Представих ви едни от най-известните автори, работещи в областта на елементалната скулптура, както и тяхното отношение към иновациите в градска среда.
Благодаря ви за вниманието. Ще ви чакам в следващата лекция.